Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес се завръщаме в Cluster Truck. От доста време не бях джойнвал в тази игра. И нещо ми светна да включа да видя какво става, дали има някакви нови подобрения. И както виждате, има някакъв Holiday Update уж, някаква и коледни карти. Пет нива са, но ще ги направим. Надявам се... Елей! Назад! Ще успея ли? Оле, имам джъмп, добре, имам джъмп. Върши ми това слоумото. Трябва да стигна до там. Не! Добре! Позагубил съм форма. Все пак не съм играл доста време. Но, спокойно. Ние ще я довършим. Не ни остава точно кой знае колко много нива. Тук обаче, ами кажете защо тия тирове тръгнаха сами на там. Аз не съм видял никой да бута. Така. Ох, то си изчезна последния момент. Леле, брат. Не падай. Някой няма ли? Плиз! Шит. Добре. Нивата са станали много кофти. Мисля да нарежа нищо от този клип. Не знам, зависи. За момента не съм фейлнал хиляди пъти. Фейлнах само два пъти и да, ето че на третия го правя. Така. Next level, please. Да видим. Тук какво? Нищо ли няма да има? Абсолютно нищо. И аз ще фейлна на абсолютно нищото? Добре, тука нещо ме съмнява. Ох. Не трябва бързам, защото виждате, това е лесно. Нищо не ме гони. Нищо няма пред мен. What? Нищо не ме гони, ама лавина ме гони. И то голяма лавина, която ще ме застигне всеки момент. Леле, рън. Бързо. Добре. Оле, това са стопките ли, бе? Ай! Бум! Не! Преминах през стопката! Дали това няма да бъде пометено? Окей. Здрав съм! Те напред ще си катастрофират. Никой не ги гледа тях. Няма за какво да ги гледа. Там. Ако не се чудите, ако се чудите защо... Минах го. Чурите защо съм без фейскам? Това е защото нямам възможност да включа камерата в момента. И... Кам! Добре, а тук трябваше мина отдолу. Не знам как... На кое? На това отстрани мога ли да скоча? Добре, аз на какво стъпих? Аз стъпих на нещо и скочих. Вау. Интересно. Така. Време е да се хванем. Ей, бутнах се това зад мен. Трябва побързам обаче. Ако искам да успея, трябва да се побърза. Ох. Тук изядох. Абе, то може от тази страна, бе. А защо съм толкова умен? Аз опитвам от по-трудната страна да го направя. Добре. Също трябва да си дам зор. Газ. Не. Сега ще видите какво се вика голям фейлър. Защото аз по принцип бързам да го правя. Гледам. Ако мога, винаги от първия път, винаги да е максимално бързо, защото колкото по-бързо, толкова по-яко. Оп. И... Добре. Гол е тук. Правим го без проблем. Ох, но следто ме засърбя. Фак. Добре. Това е ниво номер 3, ако не се... А, 4. Добре. Едно. Последно ниво. The final round. Мале, колко много точки имам. Лелей. Оу. Това е люта, студена зима, с два лазера, които са готови да ни изпепелят. Ух, това ще бъде трудно са. Са не се... Това ми скара къла. Така, как си скачам. Лекичко. Много лекичко скачам, да. Значи това изливиделица скача към мен. Ето сега. Аз трябва да дойда тук. След което да дойда тук. Това не го знам къде ще отиде. Това ще ми сгори! Леле! Не, брат! Брат ми! Пенчо, спри! Не! Добре. Това не го си го признавам. Не! Пичаме точно на края! А, не!
Тук ще падне купона, но това може би ще се затрудня най-много. Тия лазери ми изглеждат напълно безкрайни. Не знам, нямам идея къде им е края. Просто тия чудеса. Ей, куцнаме за съвсем мъничко, бе! Имам много кофти нива понякога. Оп, сега сме на тук. Така. Право, че ми slow motion. Опа, тука не ме хвана. Тук обаче трябва да бягам. Тук е план, че също трябва да бягам. Дай тук да избягам. Ох, добре. Горе да го хванах. Опа! Това сега ще смени. Yes! Мале, го е точно пред мен. Точно пред мене. Точно пред мене. Happy holidays! Yes, направих го. Мале, това накрая може да ме изпепели. Бях на косъм, но пичове, направихме го. Така, да видим на кемпейна колко още нива имам. Чакайте, ние лад превъртяхме ли? Първо, я да видим, стой. Ами стигнали сме до основно, него не сме го направили, така че пичове, ако желаете да продължиме с Късър Тръка, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Бай-бай!